Добре. Днес ето от това зрънчо ми се падна ето такова нещо. Такова, дето се слага на косата и това не ще го изхвърля. Не го харесвам. Къш. Добре. И сега ще сложа това в косата си. Добре. Чакайте. Така. Пип. Добре. Не ми се махи от косата. Ау. Ма си оскубах един косъм. Какво е това? Сдъвкане ли е? Добре. Да похапнем малко трънчо. Много вкусно. Колко вкусно.